големи и деца. Щом вярват в чудеса, очакват с нетърпение, да дойде Коледа. Оставащите дни с трепет ще броим, същем по празника с усмивки пак ще украсим. О, зная Коледна магия, пак в Джъмбо ще открия. Празник значи да даряваш, радости да подаряваш. Джъмбо посети играчки, избери с играчки приказни и весели игри. В Джъмбо отваряме сърца и ставаме деца.